úplne. Ešte gumy ten tu kosu od zemňa. Ne. Da. Až kúp kráčem. Други коли карат брутално оброд. Как няма рол, как да ги караш? Аз като се сета, то с Hyundai под найем какво беше направил. За нов двигател, просто да и него го мислеха за оброд кола. Го карал в една Либада. Джереми Кларксън, дето викате най-бързата колата в тази. Да, е колата под найем, да. Ето удари го на друга. He's a maniac. Те нали от Jackass беха взели една кола под найем и я беха разбили тотално. И той после я връща и они гледам, а те я беха закарали на уния, дето има едни, дето им слагат рол бари и се блъскат едни други. Не знам как се казва. Demolition Derby. Да, някакво е такова. И я беха направили тоталка. И той... Да. И той я връща. Колата и той от фирмата я гледа такъв и не вярва, разбираш. И той му вика така ми е бал. Я ми я дадох. А също така я запомни какво е. Добре, какво става, като щупиш така време? Ами зависи. Плащаш си? Да, обикновено да. Прилича има и... Зависи от вида на щупването, да. Като нали Джереми Кларксън беше с някаква... Да, и само купуваш някакви полици, да. Да, ще ви сме смениха. Да, да не слезме. А, да не слезме. С обикновена кола. Много тя е такова. Те между другото тук изкая колко по-високи. Е по-високи. Ето как трябва да разминава, аз някой от вас ще е интересно, нали? Но много се надявам да не се налага. Но това ще е купотека наистина. Това според мен е тук, трябваше пеша да го учим. Ние сме бесни ентусиасти. Ето това е туризъм. Тук обаче е слизане. Да. Да. Може би трябва да измислиш някакъв начин по-зле. Не! Мартински, я махни е тоя камък в дясното с това.
Няма ли да се качва? Тук не е за пеша. Не е за пеша, Алекс. Не, това е. Не, признавай, не признавай. Не е за пеша, Мартина. Ще те е много стремно и към нищо. Тук смога да грозе на върви. Да, верно скачихме до тия, виж ли? Да. Да, бе. То малко сега и ще ги прехвърлим. Още малко се покарам. То горе има и асфалт, сигурно за другата страна пътя, който е. Абе, вие не... Абе, вие сте тук да минете, бе. Пак ли нещо бум? Да. Ама беше слабо. Ти сме, ама се притеснявам някъде измежду храстите, ако има едно камъче, не ми се същаш колко ще ни е приятно. Това карам бавно. Иначе тук еш 40. Трета не мога. Да. Не може да точно за такива някакви пътчета и... Е така да излезнеш за офроуд малко да покараш, ама някакъв кола да е 9 показан, не? Да. Доста ярко. Много приятели. Аз гледам тук тая гледка. Да. Това си е гледка. Мале тук с колелата. Да, с колелата си. Да дойдеш по асфалтовия път, колата отгоре и някой да дойде да те вземе после, пак по асфалтовия път. Сигурно ще е страхотно. И сега отиваме горе и няма друг път, това е. Аз мисля, че това е път. Лошото е, че тук отпред има нещо на пътя. Камъче някакъв мрът. Да, камъче. Да, мартински, но ще ползвам твоите услуги. Това може да се мрътва. Да бе, колата ще ми трябва за навръщане. Да се подготвя за махане на камък. То бая камък. Той добре, че ходи на фитнес. Искаш и помощ? Е, ела, качи се в колата. Джони Браун. Май. Доти се разбит. Ай, сега ще я върна. После това, обувките в една кофа с гореща вода и чай готов. Да, да, да. Мале... Виж какви скали има. Чакай, аз гледам и скали е тук. Виж какви скали има. Дай да разсеждаме. Чакай. Не, покажеш какво да е от тих. Тук също имаме вариант да остане колата. Искате ли? Айде. Ние колко имаме още, аз не знам. Аз не знам още колко да караме. Да остава тук, нали? Ми си без това спираме до вас, мисля, че... Почти пеша си вървим направо. Ми, аз предполагам, че сме изяли доста сега, ако остава 2 км вас. Гледаме ли да те навигирам? Да, може би е хубаво някой да гледа да не влезе в някоя дерет. Да, може да слезе надолу. Равно ли е иначе? Да. Мога още назад да давай. Да. Ама не, чак. Yeah. Е така малко. Она, по-към пътя да така. По-към пътя да съм си аз, да. Е така ще остане. Е така ще остане. Ето ще пребера огледалата да не пречат на каруцата.